Вчера сутринта ставаме, имахме запор 1280 евро, наследен още от управлението на Борисов и Пеевски. Вечерта тък му изплатихме запора, веднага 110 000 евро нов запор. Или новата власт прави същото като старата. Това е един невероятен обект. Ето, само ще помоля да се види за каква красота става на въпрос. Нещо уникално и вместо то да носи пари за България, на вас ви повтарят, че касата е празна, вземат се пари от обикновените хора и това, което започвам да виждам, хотелиерите по Черноморието, които са предимно мутри, предимно групировки, отново ще вземат бонификации, както взеха по време на ковида, както взеха по време на войната, там настаниха украинци, а всички нормални хора, като нас, които се борят, които никога не са взели една стотинка, те страдат. Докъде водят тези постоянни запори? До липса на възможност да работим. Ето днес дойдоха от лизинга и нормално е, като са запорирани сметките, ние не може да плащаме. Взеха камиони, техника, всичко, с което поддържахме това прекрасно съоръжение. Вече и тях ги няма. И това, което виждаме е, че управляващите никога няма да мислят за хората. Ние постигнахме огромна победа. Свалихме предната мафия. За съжаление, хората повярваха, че новите са различни. Не са различни. Затова на 20 и 21 ние празнуваме Деня на победата. Времето, в което имаме право и повод да празнуваме, да отбележим голямата победа, която направихме и от тук нататък да се хващаме наново, защото е ясно, че и новите са като старите. Очакваме всички вас на 20 и 21 да дойдете на това място, където няма VIP. Тук обикновеният човек е VIP. Да празнуваме заедно голямата победа, която постигнахме и дай Боже да се заредим един от друг и да постигнем следваща и още по-голяма. Очакваме ви!